Знаете, че не регистрираме митинга. Чакай! Валя, мирни митингове! До тези батални сцени се стигна по време на протест срещу сектата Свидетели на Яхова в Бургас. Представители на ВМРО бяха организирали митинг срещу сектантското движение. Впоследствие обаче към тях се присъединиха и живеещи в комплекс Славейков, футболни запалянковци и други, където се намира и въпросния храм. Сектата години наред всява напрежение в Бургас, като най-потърпевши са живеещите в Славейков. Седалището се намира в близост до училище и родители постоянно изразяват нетърпимост и страх за децата си, тъй като е всеизвестно, че в така нареченото царство промиват мозъците на непълнолетни и психически слабите. Корака, нашите деца тук растат и просто... Той от 10 години е цялата работа. Просто няма думи, кора кажа. Протестираме против тези хора, които са вътре. Протестираме против техните лидери, които украдаха душите и живота на много невинни българи. Протестиращите заявиха, че чашата на търпението е преляла, след като в последните дни сектата активно раздавала листовки по домовете и приканвала гражданите да се присъединят към тяхната кауза. Агресията на хората от комплекса бе изразена по този начин. По сградата хвърчаха пиратки и димки. Пристигна полиция на мястото, както и линейки на спешния център, които извозиха 5 от пострадалите сектанти. Някои от протестиращите бяха отведени във второ РПУ за разпит. В сградата на Свидетели на Яхова се бяха събрали последователи, тъй като празнували Великден по своите изкривени канони. Ние искаме да честваме смъртта на Исус Христос, т.е. да разберем стойността на жертвата на Исус. Не случайно храмът Свидетели на Яхова умишлено е построен в близост до училище и до детска градина. По документи той се води офис, но тук се извършват вече години наред сектантски проповеди. Тази секта в Бургас бе изградена благодарение на екс-кмета Йоан Костадинов, който издаде разрешителните за строеж. Нито протестите, нито жалбите на хората не спряха изграждането на сатанинския храм, нито пък последвалите самоубийства и човешки трагедии, които последваха след това. Много хора изпитваха неимоверен ужас. Бяха тръгнали по училищата и принуждавали малки деца, 4-5 клас, да се самоубият до края на часовете, и това го имаме на запис, аз съм ги пущал тези по телевизия СКАТ, ако не, ще убият родителите им. Тогава успяхме да спасим 2 дечица. Едното беше Станимира, която вече е 20 няколко годишна. При няколко години аз срещах с нея, тя още не може да изживее кошмара. Тогава насилието спрямо нея и майка, и тя живееше сама с майка, и майка беше обикновена работничка в една фабрика, чукаха им по вратата, заплашваха ги. Тази организация, наименованието е Ехова. Драги майки, драги скъпи родители, пазете вашите дечица